Има ги във всеки магазин, а не знаех за тях. Боровинките разреждат кръвта. Ти знаеш ли за това? Напиши в коментарите да или не. При нормална консумация шепа 2 на ден, ефектът е лек и безопасен за повечето хора. Не могат да заменят медикаменти за разреждане на кръвта. Ако приемаш антикоагуланти или антиагреганти, например варфарин, аспирин, клопидогрел, боровинките обикновено са позволени, но в умерени количества и без резки промени в диетата. Боровинките не са разредител на кръвта като лекарствата, но съдържат вещества, които могат леко да влияят на съсирването. Флавоноиди и антоцианини могат да намалят слепването на тромбоцитите. Салицилати, естествени в малки количества, подобни по действие на аспирина, но много по-слаби. Подобряват функцията на кръвоносните съдове, което подпомага доброто кръвообращение. Боровинките могат леко да подпомогнат по-рядка кръв. Но ефектът е умерен и по-скоро профилактичен, отколкото лечебен,